Вече слушате предаването «Нощен хоризонт». Звукорежисьор е Петър Пейков, музикалният подбор е на Йордан Георгиев, пред микрофона е Румен Стоичков. Добра нощ, уважаеми слушатели! Слушате «Нощен хоризонт» в първите минути на 26 ноември. Това е моето 950-то предаване. Този малък юбилей гост в студиото ще бъде певицата Маргарита Хранова. Тя има още повече основания да празнува, преди броени дни навърши една хубава възраст и чества 40 години творческа кариера. Предполагам, че няма българин, който да не е чувал изпълненията и на Устрем, Албена, Мамо, Далечна песен и много други. Началото е свързано с трио Обектив. От 1972 година е самостоятелният и път в поп-музиката. Пее бек-вокалите на Писмо до мама на Емил Димитров. Наградите й са от конкурси в Германия, Полша, Македония, Египет. Носител е на две награди от Златни Орфей, едната от които е за цялостен принос. Има двама синове и двама внуци, продължава да пее с удоволствие, а тия дни излезе на пазар един сборен нейн албум. Можете да участвате в разговора ни на телефони 960-1903, 960-1904. Отворен е вече и скайпът ни с лято на латиница с малки букви «Нощен хоризонт». Продължаваме с едно изпълнение на трио Обектив.
добре дошла в студиото на Нощен хоризонт на Маргарита Хранова. Благодаря, приятно ми е. На ти ли да си говорим? Ми, хайде да си говорим на ти. Мисля, че така е по-приятно. Добре. Не знам дали позна коя тази песен. Тук се опитвахме всячески да разгадаем. Изненада. Не знам. Наистина бях забравила. Тя се казва Среща и ние тук умувахме дълго време дали да бъде тази песен на Трио Обектив. Ами тя не е излизала на никакъв носител, дори на плоча, и сигурно имате само вие тук в радиото. Аз претендирам, че имам всички мои записи от някога, когато започнах преди 40 години, но тази специално я нямам. Значи можем да те изненадаме тогава с още такива песни, защото тук има още такива. Сигурно. Повечето, разбира се, не са български като композиция. С превод, с текстове на български, да. Еми, ние тогава бяхме, тъкмо започвахме, още никой не пишеше за нас песни. И затова беше по-лесно да вземем някой чуж такъв модел и да направим български текст. А как се случи да попаднеш в Трио Обектив? Съвсем случайно. Ако върна лентата назад, бях студентка в естрадния отдел към Българска държавна консерватория и докато учихме, бяхме вокална група една от годините, значи 70-та година, вокална група за Златни Орфей. И изглежда там ни забелязаха няколко момичета и Николай Коимджиев, лека му пръс, той дойде в естрадния отдел и така чу няколко момичета, явно имаше идеята да направи едно трио. По подобие на Трио Флиртешнс, което в точно 70-та година, когато ние бяхме вокална група на Златни Орфей, се явиха, бяха страхотни, три много красиви такива мулатки, еднакво облечени, еднакви движения, такова не бяхме виждали тук въобще. И решихме да направим някакво подобие. Чуваме мене и други още две момичета и така. Кои бяха другите? Ами беше една Гергана Михайлова Гери, после всъщност третото момиче не беше от естрадния отдел, тя беше от немската гимназия, беше завършила тъкмо, Маргото Градева, и това беше първата ни формация на Трио Обектив. С тази формация пътувахме с Бисер Киров до Съветския съюз тогава. Имахме едно турне доста приятно. Ние и Бисер. Освен това правихме и турне, из България с Елен Делмар, една певица, която се беше вила на Златни Орфей, получи първа награда, и тогава се правеше тур на наградените певци. И ние като трио бяхме с нея, пеехме вокали, ние пеехме нашите си песни и всеки по-отделно по нещо. Въобще цял концерт. Така постъпихме, така започна началото на моята кариера. Имаме позвъняване. Добра нощ. Добра вечер. В ефир сте, слушаме ви. Димитър Веселинов съм от София. Страшно много харесвам изпълненията на Маргарита Хранова. Благодаря много. И бих искал да разбера дали в скоро време ще има нейни албуми, които могат да се намерят по пазара. Освен това, любими песни са ми Албена, Устрем и така нататък, които тя пожена много големи успехи. Това е от нашето време. От преди години. Добре, на вас годините не ви личат. Мерси. Извинявайте, но все пак вие сте една от звездите на българската поп-музика. Благодаря ви. Просто нямам думи да изразя какво чувствам, когато чувам вашия глас, вашите песни, вашето... Не мога да... Бих искал да разбера кога последващ албум ще има. Ами да, в момента излезе един албум, който би трябвало вече да е на пазара или в някой бензиностанция. Аз не знам къде ги разпространяват, за съжаление, точно. Но там, където продават албуми,
Той се казва Устрем, точно така се казва, и юбилеен, защото е посветен не че са всички стари песни вътре, но има песента Устрем. Няма старо, няма ново. Което е хубаво, то си да. Е хубаво во веки веков. Така е, прав сте. Така че има много хубави от нашето време песни, има и по-нови, които също са много хубави, така че не е лошо да ги чуете, щом обичате моите другото, песни. Между другото, извинявайте, че ви прекъсвам, да. Но аз съм страстен любител на поп-музиката и много обичам примерно песните на Емил Димитров, на Мими, Роси, Маргарет Николова, вашите песни. Е, това е прекрасно. Вашите са просто прекрасни. Не мога, не че ви правя комплимент. Не, всеки си има, нормално е, всеки си има някой любимец, който обича да слуша. Много се радвам, че аз съм между вашите. Вие станахте така, едно любимка. Благодаря. Съвсем нормално е, благодаря. Така че новия албум ще вече може би дори е на пазара. Ако ходите някъде, погледнете и го потърсете. Благодаря ви за позвъняването. Ние с какво да поздравим сега слушателите на Нощен хоризонт? Ами, не знае, ако искаш да ги поздравим, ако или този слушател, с който говорих... Той изброи някой от любимите. Албена, искаш ли да пуснем песента Албена? Чудесно. Която е, нека да е за него. Вече тръгва. Сега ще ти покажа едни снимки. Ето ми.
Да. Те са твои. Mm-hmm. Открих ги в някакви мои стари купчини с... Ами на времето... Продаваха ги по реповете. Точно това ще да ти кажа. Ако си спомнеш, ги продаваха по реповете. И си ги купуваха за хората. За съжаление, не пиша годините, но предполагам, че са някъде в началото на това. Съвсем в началото. Значи това е точно 72-а година. С това сако си спомням, защото ми го правиха специално за Златния Торфей, когато се явих в конкурса за изпълнители вече, когато получих награда и оттам след това ми тръгна самостоятелния път. А това ми е един от първите автографи там някъде пак, 71-а и 2-а, там. Какво си мислиш, когато гледаш такива стари снимки? Ми, какво да си мисля, че съм била хубавка, младичка, какво да си мисля. Така с явно устремена напред, с желание за работа, с желание за реализация. Най-вече, че обичах да пея. А то говориш ли от миналото време? Не бих казала. Не, остава си като един приятен спомен. Защото ние сме имали хубави моменти. Естествено, че и трудни, но то е съвсем естествено. Чак да тъгувам, не. Единствено, че тогава правихме повече концерти, защото имаше концертна дирекция, която организираше това. Просто тя беше нашият менажер, както сега. И тя се грижеше за нас. И беше по-устроено така всичко, подредено. Имахме повече срещи с нашите почитатели, публика. И правихме по два и по три концерта, като че ли публиката беше по-жадна за нашите концерти, докато сега времената уж са по-добри, пък като че ли духовното остана малко по-назаден план. Или пък хората обедняха изключително много, а интереси най-различни вече, заляни от всякъде, интернет и какво ли не. Но винаги за хубавата музика има почитатели. Аз сега ще помоля Петър да пейкал да пусне една много стара песен, по някакъв начин е свързана и с теб и с мен. Я подай ми, мила мамо, синьото е лече, че ме вика, че ме мани, онзи път далече, който тича край Марица, дето е запяла, като птица, гургулица, хубавица бяла. А-ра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 , като птица, гургулица, хубавица бяла. Страдам, мамо, 3 години повече не мога, че до днеска не премина в мене онзи огън, който лумна като клада и мори ме нощем. Я страдам още. Разпознали? Има си хас. Ага, Ирина Чмихова, страхотна. Еми, тя ми е на мене педагожката в естрадния отдел. Всъщност, жената, която бих казала, че ни преподаваше не толкова техника на пеене, колкото отношение към това, което пееме. Музиката, чувственост, към текста, отношение, изобщо артистично, ако щеш. Естествено и пеене, но и това, което е много важно, да представиш една песен, за да стигне тук до сърцето на слушателя. Това ли е най-важното? Ами да, така мисля аз. За да може човек да почувства песента, трябва да дадеш душа, да дадеш от себе си всичко, да бъдеш истински, органичен, за да може да стигне до теб, иначе как, кое е фалшиво. Няма да го приеме човек. За мен тази песен, аз вчера като ходих в фонотеката, подготвяйки се за това предаване, се сетих за Ирина Чмихова покрай едно твое интервю. Да. И
не знаех как се казва тази песен. Аз знам, че я подай ми, мила мамо, синята лече, мисля, че знаеш ли как се казва? Три годишна мъка. Така ли? Да. Не, не знаех, че заглавието е такова. И аз си мислих, че синято е лече. Три годишна мъка се казва, а сантимента ми към тази песен е свързан с това, че аз като бях на 7 години, майка ми ме научи да пея тази песен и ме качиха в едно читалище, въпреки дали, моята свенливост, срамежливост и липса на каквото и да било, какъвто и да било опит в пеене пред хора, качиха ме на сцената на едно читалище и аз изпях тази песен. Прекрасно. Така, че не знам ето, как се чувствал. Не знам, ясно, я изпях. И така, след доста овации, то всяко детенце, което пее фалшиво или не, Ирина беше много популярна на времето тогава. Тя беше една от първите ни певици, които бяха популярни. Маргарет Николова, Ирина Чумихова. И така. Имаме позвъняване. Добра нощ. Здравейте. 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 На Владистия и на Марги. Обажда се Георгиева от София. Да. Много приятно. Ами, Марги, преди години на един митинг на СДС, тъй като аз съм върл демократ по убеждения, да. Ти поднесах букетче и се убедих, че ти си същия такъв непринуден човек, който изглеждаш и по телевизия, и по радио, и навсякъде. Да, благодаря. Ами да си жива и здрава. Благодаря от сърце. Просто такива хора като тебе наистина трябва да остават в годините, но аз се питам и сигурно и ти се питаш къде останаха много мечти на българина. Дали музиката може наистина да ни помага в тези трудни дни? Ох, много се надявам, че може. Много се надявам. Така. Първо, нали, аз имам и други въпроси. Дали имаш някаква възможност, имейл или някаква просто за кореспонденция, нещо, дали предоставяте? Ако искате, оставете си вашия имейл или телефон на Петър Пайков. Ще си оставя имейла, но да не го казвам на всеуслушание все пак. Добре, просто няма... вие не затваряйте телефона и няма проблем. Го издиктувайте на Петър. С удоволствие ще ви го дам. Да. А ето на днешната музика българска се развива много парадоксално, много интересно. Във всички жарове според мен има успехи. Да. Но според теб... каква трябва да бъде тенденцията на развитие? Мене ми се струва, че се губи малко смелото начало. Липсват бунтарски песни. Дори в рока не виждам почти така, или може би не съм достатъчно наблюдател. Ами не, права сте, защото той много... Всъщност и аз рок-бандите напоследък не съм ги слушала. Може би да имат някакъв такъв... Но... Има сигурно кълнове, но да. Недостатъчно, защото при положение, че цялото ни общество така зацикля, разбира се, това предаване не е политическо, но ние не можем да отминем и тези теми. Освен това, с тези прекрасни штрихи, които току-що прозвучаха на ретро изпълнение, така на едни спомени, аз си мисля, че в цял свят ретро вълната се възражда, и то не само в музика, а във всички сфери на живота. Питам се, защо в България ритми като тангото, валс, може би и други така позабравени от стари времена, от старите шлагери наши, защо не се възраждат? Дори фестивал като Златен Кестен съвсем друг облик придоби. Да, верно е това. Аз бях на този фестивал. Защо? Факт. Защо аз имам рода от такива места и по майчина, и по бащина линия, където страшно много се изпълняваха такива песни. Ами, Марги, това не е ли много тревожно? Да, тревожно е. Аз също си спомня, моя баща пееше точно такъв тип стари градски песни, особено когато се събираха с приятели. Аз бях съвсем малко момиче. Беше много приятно и наистина аз ги знам дори тези стари градски песни, някои от най-популярните, разбира се. Ами не знам. Тревожно е, но все пак се пише, може би тенденция световна е такава, че музиката се промени, стана по-незапеваема, и съответно ние като европейска държава и ние се придържаме към тези тенденции и музикантите следват тази линия, може би, и така. Не знам, не мога да си го обясна и аз. Още едно позвъняване. Добра нощ. Добра нощ, аз за втори път се обаждам. Извинявам се много, че
Одеве исках да кажа още нещо, но вие приключихте. Димитър е, така ли? Да, Димитър. Да, кажете Димитър. Първо, много ви благодаря за Албена. За вас беше. Бих искал да разбера защо вие не сте така лансирана по българските медии, като примерно Лили Иванова, която може би пеем жената, но въпреки всичко. Еми, да, това се получи. Недостатъци. Не мога да кажа. Да не противопоставите гилдията. Искам да питам нещо друго. Вие защо не мислите ли да издавате някакъв албум с вашите юбилейни... Старите песни, искате да кажете, от времето. Не само старите. И някои нови да има, но защото, например, имахте една песен в Стани какъвто си в програма Хоризонт, защото аз го следам много сериозно. Коя песен? Имахте. Ами, просто заглавие. Да не е с любов, коя? Ценно, всички песни в този мой живот, аз моля, ми не знам за коя. Ако можете нещо или да затананикате евентуално. Благодаря ви, благодаря ви, но понеже два пъти участвате, пък аз няма да смогна да прочета нещата, които са написали слушателите в скайпа ни. Продължавам с неята им там. Въпросът на Тодор Попов е насочен както към нея, така и към мен. Не знам защо и аз трябва да отговоря на този въпрос. Какво е мнението ви за разграбването и съсипването на Балкантон? Съжалявате ли, че Балкантон, чиято история е цяла епоха, днес просто не е това, което беше? Еми, какво да ви кажа, аз не съм в течение на нещата, но наистина Балкантон е... съвсем скоро ходих да си взема едни такива останали мои дискове, които ми трябваха. И наистина... едва му оцеляват. То е някакво дружество, което стана Балкантон дружество и в крайна сметка дават всичко под найем, там стаи и така нататък, за да могат да съществуват. Съжалявам, разбира се, но може би такива са времената. Тодор Попов е написал, че една част от съдбата на тези стари записи е най-ясна, вероятно са унищожени на по-старите записи и смята, мисля, че ще се съгласите, че една грамофонна плоча е по-добър носител на звук, отколкото може би един компакт диск, примерно казано. Например, в Русия възкресиха производство на плочи. Това едва ли е възможно да... Това не мисля, че ще стане тук. Не мисля, че ще стане. А това дали са разграбени записите, вече това не знам. Това там си имаше архив, предполагам, че стоят. Не би трябвало да са разграбени. Но пък Националното радио предполагам, че ги има всичките, защото... Вие пазим всичко. Вие пазите всичко, така че... Можете добре, че ги пазите. Да. В.Пенев написа привет от Саутхемптън. Спомням си медения ми месец преди години на Албена с Маргарита Хранова в един от баровете с програмата и госпожа Хранова бе така мила да ни поздрави за сватбата ни с песен. Поклон пред таланта и Бог да я поживи. Много Валентин мило. Пенев. Благодаря на Валентин. Събудихте сантимент. Да. Радвам се, че съм ги поздравила. Атанас Николов вметна нещо, за което ние си говорихме тук в една пауза. Тя на 20 декември ще има юбилей. Точно. И тогава така. Навършвате. Точно това. Годишнина. Ние си говорихме преди малко, че явно, че информацията, която е излязла и изтекла, че вече е минал юбилея ми, не е истина. На 20 декември, живота и здраве, ще го навърша. Житейския юбилей, 60 години, за тези, които не знаят. А пък иначе 40 години сценична дейност, т.е. считам го 40, защото започвах 71 година с Трио Обектив. 71, както беше кръстен на годината на създаването. И затова мисля, че и така се го считам като професионален път, тъй като вече започнахме да изкарваме пари тогава, 71 година. А каква беше мечтата ти в този далечен период? Ами каква ми беше мечтата? Аз от дете мечтаях да пея и си пеех. От малка пеех.
Занимавах се с музика, свирих на пиано. Леля ми беше певица, между другото, по майчина линия, сестрата на моята майка. Тя пееше към бюро естрада тогава. Нямаше концертна дейност още, говоря. И пееше по заведенията, дори в чужбина и тук по заведенията. Тя имаше пиано вкъщи, ходих да свира пиано, да уча солфееж. Но въпреки това имах желание, но не знаех на къде да се, така да се завърта и къде ще ме забележат, къде да пея. Прочетах един афиш, вокална естрадна група към ансамбъл Маяковски, търси солисти. И като видях естрадна група, и веднага отидах да се ява. Емил Георгиев, лека му пръст, така, музикант и диригента, той ни беше художествен ръководител, правеше изключително красиви разработки на песните, които пеехме. Те бяха естрадни песни. Тогава така се наричаха. Поп-песните се наричаха естрадни. Това беше думата за поп-музика. И правеше прекрасни аранжименти. Ние пеехме много момичета, 15-тина бяхме. И този ансамбъл беше изключително, на самодение начала беше всичко естествено, беше изключително популярен и така правеше турнета по Съветския съюз тогава. Ходихме, аз бях едва на 16, нямах 16 години, като направихме едно турне Съветския съюз и аз със снимка на место с паспорт, нямаше как, нямах паспорт тогава още, със снимка в списъка. И така, имах желание да пея преди всичко, много обичах, но не знаех дали ще ме забележат, как да ме забележат. И за мен голямата радост беше, че леля ми, пак тъй като беше музикант и много музиканти познаваше, и каза: бе, знаеш ли, Марги, открили се страдан отдел към консерваторията, защо не опиташ там? Аз се бях подготвила вече инженеро-строителен институт, защото моите родители, Коломена и брат ми, майка ми, и така с такива науки се занимаваха. Лесотехническия също исках, евентуално, защото обичам цветя, да. И в крайна сметка, като разбрах, че има естраден отдел, веднага се втурнах, успях да се подготвя, тя леля ми помогна с музиканти. Подготвихаме солфеж, елементарна теория и бях между първите. Това беше желанието ми, да пея и да се развивам. То се реализира. Да, слава Богу. Имаме позвоняване. Добра нощ. Добра нощ. В ефир сте. От Русе се обаждам. Иван Енев се казвам. Здравейте. Искам да ви кажа, господин Стоичков, че Марги Хранова е много хубава жена. Първо и второ, много добра певица. Аз съм малко по-голям от нея, нали, почти. И второ, благодаря, да ви кажа, тези, които са от Русе и около Русе, на 30 има концерта. Ами да, живот и здраве, ще се срещаме евентуално, да, ако дойдете. Да, ще ми бъде 30, много приятно. На 30 е концерт на зала Дунав, 19-та. Да. И така. Просто нямам думи да ви кажа за вас. Благодаря ви много. Вие имате От Господа дадено, да знаете. Да. То ви е дадено, вие имате душевна красота просто. Мерси, мерси. Няма с кого да я сравня. Много сте мил. Мерси. Да, да. Благодаря ви. Очаквам ви на концерта. Да. Добре. Благодаря. Благодаря ви за позвъняването. Продължаваме с една твоя песен. Тя се казва «Ухание в мрака». Добре, това е най-новата ми песен, да я обява. Това е на Краси Гилмезов. За първи път работя с него. За първи път той написа песен за мен. Много съм доволна, поръчах му я. Той специално ми я написа, казах му каква искам да бъде. Да има едно такова по-ефирно настроение, един спомен. Понеже текста на Иван Тенев и на Сашко Петров е такъв. И мисля, че се получи много хубаво. Направихме много красив клип. Така че това е новата песен, която евентуално с нея по-нататъка ще е една от песните, които за следващия ми диск, който предстои след време. Тя и като заглавие е много подходяща за, нали, този отрязък от денонощието. Прекрасно. Нека чуят. Далече ни
Тук спомена отново ме прегръща. Бах стола, чаши две, ухаещо кафе с аромата, любовта се връща. На нашите следи от някога преди събират се, докосват се, танцуват. И тишината в мен, дъждовния ми ден, полека-лека някъде отплува. Диангело, едно желание. Диангело, едно ухание. Непредвидимо и необяснимо. Диангело, незабравимо. Диангело, едно желание. Тъмното в мене за тях е незримо.
едно непрестанно усилие да го дебна отблизо, да му стягам юздите. Хората даже не подозират мините от смеха ми какво всъщност е скрито. Наричат ме слънчева, дали не истина, щом тъмното в мене за тях е незримо. Наричат ме слънчева, дали не истина, щом ти обичам и светло и истинно, а пък тъмни петна и слънцето има. Продължаваме разговора в студиото с гостенката ми, певицата Маргарита Хранова. Отворени са и телефоните ни, и скайпът ни, Слято на латиница с малки букви Нощен хоризонт. Двата ни телефона са 960-1903 и 960-1904. Тази песен, която току-що прозвуча, много ни зарадва. Много хубава песен. Прекрасна, на Мария Нейкова. Ами, тази песен я направих по повод, тя също в албума Нови, за който говорим. Трябваше да има един концерт на нейна памет, обаче поради финансови причини не можа да стане. Сигурно ще стане, може би до година. И беше поръчена тази песен да се направи. Аз чак да участвам в концерта с тази песен. И след като не се състоя, реших, че трябва да я включа в моя албум, защото тя е изключително красива песен. Невероятен текст на Надежда Захариева изобщо и аранжимента на Слава Чолобушки, който направи. Много ми хареса и затова реших да я изпея. Какво е за теб, Мария Нейкова? Мария, ние се познавахме с Мария, правили сме много пъти участия заедно. Тя е много самобитна, изключително мила беше. Така, нейната музика е много особена. Винаги има нещо като че ли някакъв фолклор вътре, вплетен в така в мелодичната и линия. Много хубави неща написа Мария, и като, а пък беше много характерна певица. По-специална. Нейн тип. И когато на времето те почваха Мария Нейкова, Мими Иванова и Паша Христова към оркестър София, аз съм им ходила там на новогодишните вечери, те свираха в зала България. Тогава се правяха такива новогодишни балове. Ходех специално да ги слушам. Много бяха готини и си казах, бре, дали ще се качи и аз някой път на тази сцена. То пък се случи. Има ли хора, на които завиждаш за творческа кариера? О, не. Не. Благородно, да. В никакъв случай някаква завист такава лоша, не. Не. Напротив, радвам се на всеки, който има успех. Защо не? За всеки има място. Стига да има талант и наистина да успява по един добър начин. Защо не? Ако бих се възмутила, ако няма талант, пък го бутат или го тикат да върви напред, което обаче така или иначе след време то се показва, че нещата не се случват и не може да се получи. А можеш ли да кажеш на някого в очите не ставаш? Да, мога. Мога да кажа. Директно, че точно не става. Не, но ще му кажа или ще кажа на... Ами, имало е на различни... Например, аз съм
журирала на различни фестивали поп, за млади поп изпълнители. Там има различни деца, които се явяват. Те не съвсем деца, по-големички така, които мислят, че кой знае, с някакво щуро такова самочувствие, че вече едва ли не са станали велики. И съм им казвала, разбира се, с много такт, аз не обичам да нагрубявам хората, че трябва да се потърсят друга работа или по друг начин, с нещо друго да се занимават, защото това явно не е призвание за тях. Така, не може да не се каже. Трябва по-добре на време, за да може да хване правилната посока и правилния път. Така, в скайпа ни Милен е написал: добра нощ, бих искал да попитам Маргарита Хранова как е запазила гласа си непокътнат. Някаква рецепта има ли или тайна? Знам за топъл чай с краве масло или студено мляко и били пила кросовър. Напоследък много певци го правят. Какво е това кросовър? Не знам. За първи път го чувам. Кросовър, така. Пие се? Да. Кросовър нещо беше в музикалните там. При озвучаването знам, че има кросовър. Има. Това за първи път го чувам. Както и да е, няма значение. Не, гласа ми... може би е, да знам, божа работа. Нищо специално не правя, нито пия чайове. Е, ако се чувствам зле и болна, нещо съм пресипнала, разбира се. Опитвам се да се наспивам, което е много важно за един глас. Не го щадя. В смисъл, не го пазя до така, да не пия газирано или да не пия студено. Напротив, лятото пия и студено, и газирано. Просто по този начин изглежда го калявам. Може би и постановката ми, с която пее, е правилна, защото много често гласа пресипва, когато не пееш правилно. Не на място са ти тоновете в гърлото. Така че пък всичко според мен е и естествено, че някаква хигиена спазвам. Най-вече човек трябва да се наспива, за да може да има свеж глас. Имаме позвънявания. Добра нощ. Добра нощ, господин Тежков. Здравейте. Добра нощ на госпожа Хранова. Здравейте, добра да е. Привет. Имам два въпроса към вас и един към господин Стоичков. Да. Първо, Маргарет Николова и нейният дует партньор живи ли са и какво правят, ако мога да кажете? Добре. И втория ми въпрос е, едно време или малко момиче или младо не е имало колко динеси и така, но имаше авиатори като нас, когато далече от родината на аеркато, за да си дойдем тук в София и да кацваме, слушахме вашите гласове. Да. Три сте ли дошли един път, имаме съюз на летците, ветерани, бившата цар Борисов, цар Княз Кирил Билата. Всеки вторник от 9 часа там се събират постоянно авиатори. Ако е възможно, викнете от гилдията, както сега полковник Иванова, вас може да ви предложим за генерал. И не се смейте, човек трябва... Защото там има генерали там между тех. Чудесно. Да. Така че... А вие се събирате по какъв повод там, съюз на летците, ветерани? Просто да се видите... Да се видим, да разбирам. Се знаем, че сме оцелели. Разбирам. Разбирам. И между нас нема такива проблеми. Да. Именно като това, изгорели документите. Да. Петни сме и не знам какво си. Ами чудесно е. Ами защо не? Пък някой път защо не? Може, щом след всеки вторник сте там. Въпрос на... Да, въпрос на организация и договорка, да. А другото, за което ме питахте, Маргарет Николова си жива и здрава много. Слава Богу, жената има прекрасен глас и продължава и да си пее. А доколкото знам, нейните партньори и Кирил Семов, пък и Георги Кордо вече не са между живите. Имам още едно позвъняване. Добра нощ. Добра нощ да бъде. Чест и почитание на вашата гостенка. Здравейте. Здравейте. Искам да я върна малко далечната 75-та година. По цяло голяма зелена троянско гриша Чедаро Салбанта. Да. Откриха току-що нов читалищен дом.
Една от вечерите, когато имаха честването, ще ни пее Марги Хранова и Панайотов току-що беше спечелил наградата Златния Златен Орфей. Къде казахте, не разбрах точно в за кое място? Село Голяма Желязна, Троянско. Троянско, да, това не чух. В многото концерти сте забравили кое, къде сте ходили от въздуха. Не, а разбира се, то наистина къде ли не ходихме тогава? Аз точно това изпоменах на Румен, че имахме толкова много концерти по всички малки местенца, къде ли не. Концертна дирекция тогава организираше всичко това, а сега, за съжаление, нямаме тази възможност. И тогава върха на славата си изкочи на сцената едно малко тапичка. Скачащо, подскачащо, танцуващо, вракащо, крякащо, но просто като свърши концерта, залата щеше да се събори от положението от Евати. Така ли е било? Това беше страхотен глас, така си беше сега, такова си беше преди толкова години, затова искам да я върна в умиление. Да. Скачащо, подскачащо. Сега искам да подскачащо, като тази. Еми, млади сме били, скачали сме. Разбира се, и съедно млада, я дах тогава това. Сега искам да малко да поява сълзи на очите, с всяко начало има край. След доста много, нека още след 40 години, как ще се чувства, когато тя постъпи и стъпи за последен път на концертната? Не знам, не искам да го мисля това, да ви призная. Точно, като дойде, дойде. Това ще дойде и това. Да, аз никога не правя планове за нещата. Оставам, както в едно интервю, да тече живота ми като река. Така, да тече, пък както се подреди. А имаш ли някаква статистика? Колко концерта си направила, песни си изпяла? Песни горе-долу, да. Песни, да, имам на някаква статистика. Мои самостоятелни, плюс дуети, плюс общи сборни и така нататък, някъде над 500. Сигурно, за концерти не мога да ти кажа, доста са, нямам представа. Наистина не мога да ги преброя. Сега ще пуснем един запис от изминалия ден, в който става дума и за теб, така че слушай внимателно. Тя е изпълнителка, която минал през различни етапи, работила с много хора, от контактите си с тях много неща е научила, което се е позволява да си изявява самостоятелно. Тя има една стабилност на изпълнител и всеки автор, който и поверява собственото произведение, разчита, че и го получава. Разчита на една висока професионална защита на своите художествени идеи. Тя е добра артистка на сцената. Тя пресъздава, играе текстовете на песните, които изпълнява. Освен това, в последно време ще изявява и в други форми, театрални форми. С мен е направи едно участие в моя мюзикъл «Свят на изтрито червило». И който не се уморява да се изявява, върви напред. А как се стигна до това тя да получи песента «Устрем»? Плотна случайност? Е, много стара работа. Аз се написах преди много години. И 65-та година. И тя е изпя. Дълго време се готвеше за нея. Тя е доста сложна в вокално отношение песен. Пък и като композиция. Толкова години вече тя се сочи за един от върховете в българската популярна музика. И така, с труд. Много труд. Много мислене. Кое как да се изпее, как да се направи, как да се оркестрира. Нищо случайно не идва на този свят. Иска се много работа, подготовка. И ги пожелавам преди всичко много здраве, жизненост и енергия да продължава да радва своите многобройни почитатели. Много мил. Найден. Найден Андреев. Да, страхотни думи. Да, Найден е човекът, който... с който е свързано моето начало. Имам предвид първите ми най-хубави песни, които съм изпяла. Това са на Найден Андреев. И началното ми творчество е свързано с него. Между другото, и той тогава така едва започваше и той като композитор, едва ли не. Но изключително си паднахме явно, защото песните, които написа, останаха и до ден днешен и наистина имат невероятна стойност. И съм му много благодарна, защото той ми даваше много трудни задачи.
В смисъл, много му бяха сложни песните, винаги за изпълнение. Е, между тях имаше и някои по-леки шлагери, както Далечна песен, да речем. Но имаше много сложни неща, които бяха за мен като едно изпитание и като едно предизвикателство и ме караше да работя, нали, усърдно, за да мога да постигна някакъв успех. И наистина станаха нещата. Той е виновника за това. Много му благодаря и благодаря за хубавите думи. Наистина и този спектакъл, за който той сподели, е много красив. Направихме много, колко, 15-16 песни, дуети заедно с него. Написа специално за този спектакъл по стихове на Жоро Мравов. И ние го играхме известно време в Театър София, но тъй като беше много грандиозно направен и не можахме да издържим финансово, за съжаление. Много ме е яд, че не го играем. А беше толкова красив и толкова труд хвърлихме. Но може би пък един ден да го възобновим. Ще видим. Дай Боже. Дай Боже, да. Вярваш ли си? Ами, до някъде да. Вярвам. Разбира се, че вярвам. Не така фанатично, но вярвам, че така някой един от нас винаги ни гледа и така, като че ли ни насочва наляво, надясно, на къде да вървим, какво да правим, като някакъв вътрешен глас ли, не знам как да си го обясна. До каква степен си суеверно? Ами... Правиш ли нещо преди да излезеш на сцена? Да, понякога, не винаги. Не съм така, пак да кажа, фанатично суеверна. Суеверна съм от гледна точка на това, че винаги си казвам, така затварям си очите и казвам, ще успееш. Така, вътрешно си го казвам, разбира се, да. Трябва да успееш. Иначе си нося една малка иконка винаги в мен и до толкова бих казала. Не е нещо така. Някои се кръстят много. Да, също се прекръствам, разбира се, но някои се кръстват, нещо плюят в пазвите, нещо се въртат, нещо правят, някакви ритуали, не знам. При мене няма такъв момент. Стягам се и си казвам, трябва да се случат нещата както трябва. И това е. Сега ще чуем песента "Острем" на Найден Андреев в твое изпълнение. Благодаря. Далечни за
Това е твоята имиджова песен? А, страхотно е. Да, това е моята емблема, бих казала. Наистина, защото няма човек, който да не знае тази песен и няма човек, който да не обича тази песен. И да не казва, че това е най-хубавата песен. И аз съм точно. Да, така че наистина съм изключително щастлива, че Найден написа точно за мен тази песен, че аз се изпях. И през всичките тези години тя наистина остана и мисля, че ще остане за бъдеще нашата музикална история. Имаме позвъняване. Добра нощ. Добър вечер. Добър вечер. Съжалявам, госпожо Хранова, но просто искам да благодаря на господин Стоичков за начинът, по който ни представя всичко в живота, без превземки, в интонацията на гласа, в начина на поставяне на въпросите, независимо с каква тематика. Действително песента ви, госпожо Хранова, беше разкошна и да най-маме повече такива. Мерси. Но господин Стоичков, не може ли малко повече да има ваше предаване? Много рядко ви чуваме. Казвам се Янчева, слушам ви, не се представям, не искам от традиционните обаждания се знайковци и знаещи и можещи, но просто ви благодаря, че ви има. И аз ви благодаря. За хубавите думи. Не, просто не карате да се отпускаме доколкото е възможно в тази ситуация в живота. Пак повтарям, няма това преземлене глас, някакви свръх такива попърни неща. Това е необходимо на човека. Той го чувства със сърцето и душата, което е много, много важно в нашето време. Кажете ми как, на какъв принцип се показвате, имате участие. Много рядко е вече. Защо е така? Аз скоро бях в този месец, през този месец ползвах 2 седмици отпуск, тъй като знаете, че от година и половина ни карат всички работещи в България да ползваме старите си отпуски. Така че в рамките на този месец съм бил 4 пъти, като изключите 2-те седмици, в които ме нямаше. Мисля, че е съвсем нормално. Понякога съм бил през, да речем, февруари, там имаше някакви периоди, в които 2 пъти съм бил, 9 пъти месечно. И в края на краищата в момента сме 6 души, както и да въртим и да случим, нали, се пада по едно предаване, 1 е 2 пъти. Така че няма как да стане по друг начин. Трябва някой да го няма, да е в командировка, да е болен, не дай си Боже. Това е. Егоистично постъпих, но просто обичам естествените хора, които умеят да разбират и да показват. Благодаря ви, аз водя от доста време и още в началото, докато се ориентирам, мина около 1 година, като започнах да водя Нощен хоризонт, докато разбера кой съм и какъв съм и какво обичат да чуват хората, и бях убеден просто, че искреността е най-важното нещо и че човек трябва да бъде този, който е. Наистина без превземки, без преструвки, без фалш и така нататък. Така че хубаво, че се усеща. Предполагам, че всичките ми колеги са такива. Аз самия също се дразня от предимно по кабелните телевизии, от хора, които правят струват и се опитват да се надскочат. Най-малкото поне човек може да опазва сам себе си, ако не разбира от някаква тема, по-добре да не потъва в нея. Ако се чувства добре в някакви води, по-добре да плува там. Нали така? Не само тъй като с тези причи, като започна с този неестествен глас, те първо бират себе си, след това нас, като ни правят, че сме наивни и не разбираме притворството на искреността. Така е. Много ви благодаря за хубавите думи. Още едно позвъняване. Добра нощ. Добра нощ. Поздрав от Силистра. Благодаря и на вас. Поздравей гостинката ви. Здравейте, приятно ми е. И пожелавам все така да си запази гласа свеж. Дано. И това са песните на нашето поколение. Благодаря ви, дано. Всичко добро ви желая. Благодаря и на вас. Здраве. Благодаря най-вече, да. Мерси. Всичко добро. В скайпа ни Борислав Борисов написа: искам да попитам Марги как успява да запази хубавото и добро настроение преди участие на сцената и каква е тръпката при появата пред всички нейни фенове. Тръпката е страхотна. Всичко се забравя, енергията веднага се поема от така приятелите и от хората, които те гледат. Невероятно е. Това е някаква магия.
Много интересно се получава. Преди да излезе, човек се притеснява какво ще стане, когато излезе, всичко се забравя изведнъж. И някак си те обхваща сцената, музиката, хората, които те слушат, които те аплодират. Много е странно и интересно. Само човек, който не е стъпвал на сцена, някакси не може да... Той не може да го почувства. Виждаш ли ги очите? Ами, понякога да, търся ги. Но има моменти, в които ги усещам. Предпочитам да не гледам директно в очите на хората. На времето, когато учихме актьорско майсторство, Асен Трянов, лека му пръст, той ни казваше, че никога не трябва, не е добре за актьора да гледа директно в някой, ако няма някаква реплика, която да е адресирана към някакъв човек специално или пък към някоя личност, да речем. Хубаво е да гледаш над тях, т.е. над публиката, над главите им, а те усещат като че ли ги гледаш тях. Това е... И затова много често, когато пея, не гледам директно. Гледам в публиката, но не директно в тях, а те усещат моя поглед. Аз също ги усещам. А много често си затварям и очите и въобще не ги гледам. И се вживявам в самата песен. Но пък то се усеща тогава енергията моята, която предавам на публиката. Йорданка Апостолова написа... Честит своеобразен юбилей на водещия. Благодаря ви. Марги Хранова е една от любимите ми изпълнителки. Имам чудесен спомен от ученическите си години. 1976 година в Икономическия техникум в Кюстендил. Да. Тя пя на наш бал, пролетен или новогодишен, не си спомням, в ученическия стол. Но си спомням, че беше толкова непринудена и земна, каквато е останала и до сега. Да запази устрема си и да продължава да ни радва с нови песни. Мерси. Страхотно. Благодаря. Да чуем още една нова песен. Коя да бъде тя? Ами, хайде да пуснем една от песните напоследък, която се завъртя, на много красива балада на Милен Македонски, с който така имам няколко успешни песни напоследък и евентуално един албум ще издадем с него заедно. Копнеш по музика и текст на Милен Македонски.
Това е една страхотна песен. Много хубава. Всичките ли песни си обичаш? Да. Общо взето повечето. Но си има някои, които си имам предпочитания. Това е една от тези песни. Това е изключително красива балада. Дори аз като е пея се вълнувам, няма как и хората да не я усетят. А иначе има някои песни, които общо дето всичките си ги харесвам, след като съм ги изпяла, но към някои така имам по-голямо чувство влагам. Може би в баладите влагам повече чувство, то е съвсем естествено, защото те са по-емоционални, с по-любовни текстове и така. Че ти си много емоционална. Да. Факт. Така е. Емоционална съм и това ми харесва обаче, защото човек, ако не е емоционален и студен, не стига никога изкуството до ответния, който те слуша и те гледа. Така че трябва да имаш малко повече емоция, която да я предадеш съответно. И аз се опитвам поне да бъда такава. Не, ми аз съм си такава. А дали вече се усеща, не знам. В скайпа ни Володя Ставрев написа: поздрави на Марги Хранова от Ню Джерси, от нейния съгражданин Володя и съпругата му Петя. С интерес слушаме интервюто и пожелаваме в аванс честит рожден ден. Благодаря. До скорошни срещи в Брезник. Ами, да. Това е моят... Това е родното градче на моите родители, на баща ми, на майка ми. Там имам наследствена къща и си ходя много често. Това е на 50 км тук, преди Трън, тази посока на запад. И сигурно те са оттам някъде, защото има много хора от Брезни, които са в Штатите. Така че може оттам да пишат. Те имат ли някаква заслуга за изграждането ти като певица? Кой имаш предвид? Бащата и майка ти. А, разбира се, че да. Сега, колкото за изграждане не бих казала, но така като влияние, баща ми времето беше военен. Въпреки това имаше прекрасен глас. И като го съкратиха, имаше големи съкращения, нали, той е царски офицер, го съкратиха 54-та година и той се чудеше какво да почне и какво да прави. И започна да взима уроци по пене. Имаше прекрасен теноров глас. И взимаше уроци по пеене и се яви в някакъв хор, искаше солисти там, за да може да вкарва пари по някакъв начин, да гледа семейството. Но, за съжаление, тъй като не беше вишист, са останали само двама, накрая са взели по-младия човек и вишиста съответно. И след това той започна да записа, но няма значение какво, после електро и така нататък. Но пееше вкъщи, той беше изобщо душата на компанията. Пееше непрекъснато и стари градски песни, и оперни арии, и какво ли не. Така че от тази гледна точка има заслуги. Или пък поне съм наследила музикалността от него. А майка ми също пееше добре, имаше хубав глас, но не се изявяваше като певица в никакъв случай. Но затова пък нейната сестра също беше певица, както споменах преди това. И така. Имаме позвънявания. Не, връзката се е разпаднала. Евгений Гунчев написа в скайпа ни: здравейте, господин Стоичков, привет от Англия. Благодаря ви за гостенката. Тя е била винаги моята любимка, прекрасна изпълнителка. Благодаря. И човек. Желая ѝ успех и за бъдеще, все така да ни радва с нейните изпълнения. Благодаря, дано да мога. Мерси. Ако не възразяваш едно последно участие на слушател. Чакам. Добре. Разбира се, да. Да, в ефир сте, слушаме ви. Ало? Да, чуваме ви. Но не само да намаля радиото. Намалете радиото, да, за да може да върви разговора съвсем нормално и да ви чуваме и ние. Добре. Ало? Да, в ефир сте. Добър вечер. На телефона е Роза Манолова. Да. Каквото и да кажа, ще бъде малко за вас. Разбирам ви много добре и вие ме разбирате. Искам да поздравя Марги Хранова, това славейче на естрадата. Благодаря. Тя е магиосница. Миличка, желая ти много здраве, дълголетие и Господ да ти даде още този хубав глас. Благодаря. И за мен си единствената певица, която пееш на живо и излизаш прилично облечена, нема
слушаме по тебе, Нино Дрънкулци, и много, много те благодаря, че те има. Благодаря ви. Аз съм народна певица, харесвам всякако, от всеки род песните обичам, но най-харесвам естетиката и стойностното изпълнение и за текстовете да не говориме. Много ви благодаря. Те говорят сами за себе си. Вълнувам се много, да не повтарям думите, които казаха слушателите, но от сърце ви желая всичко най-добро, още много здраве и много дълги години да имате този прекрасен глас. И всичко добро и на господин Стоичков му желая много здраве, щастие и на вас, и на него. Благодаря ви. Бъдете ви живи и здрави. Да ви се връща. Марги е страхотна жена, Слънце, написа Беба в скайпа ни и така на финала на всички тези обаждания и неща, които написаха слушателите за теб. Какво ще им пожелаваш? Ами преди всичко много се радвам, че има такива нощни птици, които слушат това предаване. Много се радвам, че толкова много хора ни се обадиха. Пожелавам на всички твои слушатели преди всичко здраве. И искам да им пожелаете, като наближават хубави коледни празници, едни прекрасни празници и много настроени усмивки и да вярват, че колкото и да ни заобикаля неприятности или каквото и да им се случва, да вярват, че винаги ще дойде по-хубави дни и ще бъде по-хубаво. Да вярват в доброто и в доброто и да имат надеждата, че нещата винаги ще бъдат по-добри. Така е. Маргарита Хранова беше гост в студиото на Нощен хоризонт. Благодаря за това участие. И аз ти благодаря.
мечтите ми останали зад мен. С очакването в утрешния ден всички песни в този мой живот аз исках с любов. Затова сега не ме боли, затова не съжалявам този миг. Всички песни в този мой живот аз изпях с любов. Вие слушате Нощен хоризонт.
се вечни лъжи с не една изневяра. Ти, като всяка жена, хладнокръвно продаде една любов без сълза дори. Ти с кръвостта си уби моята нежност, с твоите вечни къвги изучайваща ревност. Дори и днес проклетата ти мъжка чест мен търси само вина. Но аз съм жена, аз съм човек, а не твоя собствена вещ, не твоя собствена вещ. Мразя те, мразя те, мразя те, мразя те, както преди те обичах, лудост. Мразя те, мразя те, омразата, омразата, както и любовта е изгарящо чувство. Живота отлита. Единствено надеждата е тази, че все пак може би, може би и от любов, от любов, може би, може би и от любов. Мразя те, както преди те обичах, до лудост. Мразя те, мразя те, омразата, омразата, както и любовта е изгарящо чувство. Дали си мъж и дали си жена, все едно е това, ти си вече сам, ти живее сам, насаме с омраза.
хоризонт.